мнение то се личи около 4-3 метра е са дигнал, може да показват до къде е лентата ни тук. 3 метра са дигнал водата. Ja, das ist schlimmer. Ich sehe direkt. Преди 3 дни наводнение стана. Къщата ни замина, без багаж, без къща останахме на улицата, децата ни. Съм от Владиславо, дойдох да помагам на приятели. Много са страдали тук. Голяма трагедия. Вижте какво е. Всичко е кал. Аз съм Теодора и съм от Аспарухово. Доброволно съм дошла да помагам тук. Учителка съм в училище Христо Ботев и 30% от моите ученици са от тук най-засегнатите райони. Те са част от моя квартал, така че съвсем доброволно съм дошла да им помогна. И не мисля, че тук има повече нужда от разделение на българи и цигани, защото всички живеем тук и това е нашия квартал и всички трябва навсякъде, където има нужда да помагаме. Един на всички, всички на един. Добре. Една ръка да удари по-хубаво за нас. Точно, точно. Нали знаеш, то и най-хубавото. Общо сме. Забачкани. Тук съм от Варна. 5 дена сме в бедствие. И то е положение, то се вижда. Сами може да решавате да видите какво е положение. Как може да помогне. Ние не делим българи, цигани, турци. Благодарим на немци, чак от Германия, от Англия, от Турция идват това да помагат. Много сме благодарни. I'm Nisha and I'm from England. I'm a student at the Medical University in Varna. For the past 3 days we've been helping everybody that we can that has been affected by the floods, and it's been devastating for a lot of families. You know, a lot of people have lost family members and people's homes have been destroyed, and we're just doing everything that we can to help. Ben Varna'dan. 11 kayıp var, 12 ölü var. Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Angliya'dan, Germanya'dan yardım ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Аз съм Виолета, живея във Варна. Не може нормален човек да остане безучастен към тази трагедия. Никой не е застрахован да му се случи някакво бедствие. За мен няма разлика между българи и роми. Пред бедствието всички сме равни и трябва да си помагаме. Съответно не мога да остана безучастна и съм длъжна като гражданка на нашата мила и красива родина да помагам с каквото мога. Ще се радвам много хора да вземат участие. Аз се казвам Али, аз живея тук
4 стаи имам, 4 стаи са много ужасен случай. Благодаря на хората, че дойдаха от Германия, Индия, от всякъде, от Англия, помогнаха ни. Es ist wirklich ziemlich viel gewesen, was hier runtergekommen ist und was den Leuten praktisch ihre Lebensgrundlage genommen hat. Und dementsprechend sind wir jetzt hier und versuchen einfach so ein bisschen wieder Normalität herzustellen. Und warum mache ich das? Ja, es gehört irgendwie dazu, dass man zusammenhält, finde ich jetzt. Und auch gerade, es gibt viel Zwist, aber im Großen und Ganzen sind wir alle nur Menschen. Von daher kann man da auch mal zusammenhängen. Аз съм Йоан, живея тук. Благодаря на всички, че ни помагаха тук. И нашите 4 къщи станаха напълно на кал и дойдоха от цялата Европа всички хора да ни помагат. Благодаря на тези.